изключителен пас от Велко Еленкович. Янко Георгиев трябва да напуска пределите на наказателното си поле и да чисти с глава. Това пък се оказва доста сериозна грешка от стража на Пирин. Това се оказва и второ попадение за Славия. Минутата е 2. И още веднъж имаше футболист в зелено, който при по-добра комуникация Александър Диогеров беше това. Можеше да подскаже на Янко Георгиев, че той има възможност да играе с топката. Струме се, че беше достатъчно удобна позицията за Александър Диогеров да може той да изчисти, макар и с по-неудобния си ляв крак. О, красиво изпълнение от Ахмед Ахмедов. Премерен изстрел, който се превръща и в